ми за ин йога упражнения. Днес ще се фокусираме върху долната част на тялото, като ще ви покажа няколко вариации за разтягане. Можете да държите всяка поза между 1 и 2 минути и по този начин да постигнете максималните резултати. Първата вариация е поставяме краката един върху друг и лягаме, като всеки може да се наведе спрямо своят ниво. Така поставяме и другия крак отгоре и отново се навеждаме. Втория вид упражнения, които са наистина добре за долната част на краката и за тяхното разтягане, първо на единия поставяме другия кръстосен върху опънатия долу крак, за да можем да предпазим коляното. Пъхаме ръцете под него и се навеждаме. Като професионалистите от вас сигурно ще могат да достигнат коляното си с челото. Това правим и за другия крак. И държим, както споменах. Последният вид упражнение е кръстосваме, допираме двата крака един от друг, без да ги кръстосваме и се навеждаме в максимално дълго. Надявам се тези упражнения да ви помогнат да освободите напрежението от тялото си и до скоро!